Живеем доста забързано ежедневие, където нямаме време да се замислим и около мене две-три приятелки, ако кажат ами той аз съм си така, не се притеснявай, то е нормално. И в един подкрепях през цялата ми бременност с продуктите. Това ми даваше едно усещане за спокойствие, за повече тонус. Мен ме притесняваше мисълта, че аз ще бъда хваната неподготвена, но когато пренебрегнем нас, ние вече не сме толкова пълноценни, а ние трябва да бъдем в добро състояние, за да може да сме адекватни и да взимаме най-добрите решения за доброто състояние на нашите деца. Ти сама каза, че си приемала стомашното си неразположение като нещо нормално. И според теб, защо толкова често приемаме такъв тип неразположения за нормални и чак когато нещо се промени, осъзнаваме, че не са нормални, а просто сме свикнали с тях? Кое ни кара да приемем тези неразположения като даденост? Ами според мен е точно това, че сме свикнали с тях. Живеем в доста забързано ежедневие, където нямаме време да се замислим кое е нормално и кое не е. И когато един такъв дискомфорт го имам не само аз, ами около мене две-три приятелки, ако кажат ами той аз съм си така, не се притеснявай, то е нормално. И в един момент ние наистина започваме да вярваме, че това е нормално, когато около нас хората също го имат. И наистина си даваме сметка, че всъщност не е нормално, когато видим някакви резултати и че може и да не бъде така, а доста по-добре. Би ли споделила по-конкретно с кои продукти сте търсили спокойствието за детето си, тъй като дълго време сте живели с трудности след всяко хранене? Би ли казала от кои от продуктите са ви давали спокойствие това хранене да протече нормално? За него, имам предвид за детето. Ами всъщност двата продукта, с които започнахме по препоръка на нашия консултант, бяха именно пробиотик Bifidus и коластра. Защото това са продукти, които наистина допринасят за по-добро стомашно здраве, също така и за имунитет от към профилактика, защото коластрата съдържа съставки, които приповдигат имунитета. Както споменах, той вече не беше кърмен, така че нямаше и проблем да се включи това дори и на една по-ранна възраст, за месеците, в които детенцето беше тогава. И аз в нито един момент не съм се и притеснила да го включа, защото така или иначе ние вече бяхме пробвали някакви неща и аз просто изцяло се доверих на препоръката на нашия консултант. Това ли ме накара да погледнете по различен начин на ситуацията, а не както първоначално сте решили, че тази промяна е просто съвпадение? Това е било, може би, едно от нещата, които ме е накарало да се замисля, защото аз пак казвам, ние не се доверихме конкретно заради този проблем. Ние не търсехме конкретно решение на това, на този стомашен дискомфорт, а по-скоро търсехме профилактика от гледна точка на дългосрочна перспектива, защото аз знаех, че рано или късно това състояние ще мине, но исках да бъда по-подготвена, когато нещо друго дойде. Защото ситуации много и хората около мен, когато съм виждала наши приятелски семейства, пак казвам, с разни предизвикателства, мен ме притесняваше мисълта, че аз ще бъда хваната неподготвена и ще трябва сами да се справяме с съпругът ми в такива ситуации. Просто исках, ако има вариант да избегна нещо, то да го избегна.
Към днешна дата вярвам, че с профилактика може да си спестим някои неразположения, а дори да стигнем до тях, да минем през тях доста по-леко. И това, което на мене като спокойствие ми дадоха продуктите, е много безценно, защото аз мога да ги посрещна подготвена. А е много важно да бъдем спокойни в такива моменти, защото от неспокойствие и стрес може да вземем грешни решения. Да, точно така. Освен това, така като се случвам, те изцяло ти се е променил начина, по който гледаш на профилактиката и подкрепата за цялото семейство, след като вече сте се чувствали по-добре от приема на съответните добавки. Знаеш ли, може би някой ще каже, че прекалено много говорим тук за контрол, но аз искам да се правя разлика между контрола, това да не се случи нещо и да предвиждаме 5 хода напред, и това да мислиш за себе си и да си една идея предпазлив. Лично за мен едното няма нищо общо с другото. Това, че някои го приемат, казвам го, защото съм ги чувала тези неща, а не като извод на твоите думи. Някои приемат тези действия като контрол и казват, не може всичко да се предвиди, всичко да се реши, но можеш да направиш няколко стъпки, да се вземат някакви превентивни мерки, в които смятам, че няма нищо лошо и няма нищо общо с контрола върху здравето. Тук съм съгласна изцяло с теб, наистина е така и подкрепям думите ти. По-късно в семейството ти се появява второ дете. Имаше ли разлика в спокойствието и увереността, с които посрещна майчинството си втория път? Да, бях доста по-спокойна, няма да крия. Първо, че имах вече опит с протичане на бременност, раждане и всичко, но бях и по-спокойна, защото се подкрепяхме с продуктите и самата ми бременност протече по-спокойно. Имах повече увереност, че ще се справя, макар да бъдат децата ми с малка разлика и да трябва много скоро да се върнем отново към този режим на недоспиване и на режим с малко бебе вкъщи. Аз бях доста по-уверена в себе си, че ще се справя. Също така се подкрепях през цялата ми бременност с продуктите. Това ми даваше едно усещане за спокойствие, за повече тонус и вярвах, че аз по този начин подкрепям не само себе си, а и бебето, което, нали, растейки в утробата ми, приемайки продуктите, те по някакъв начин ще подкрепят и неговото здраве. През годините може би сте имали и други ситуации, в които сте усещали, че подкрепата, която сте използвали, ви помага да преминете през тези предизвикателства. Кои са първите примери, които ти идват много? Най-първият пример ми идва с дихателен дискомфорт, бронхит. Когато баткото тръгна на градина, то беше неизбежно, колкото и, нали, да се подкрепяме, да не се повлиява и да не носи неща в къщи. Те с малка разлика между тях, реално вече вторият ми син беше така доста още мъничък и чувствителен и още на 6-месечна възраст прихвана такъв дихателен дискомфорт. Но паралелно с другите неща, които бяха препоръчани от личния педиатър, аз подкрепях и с нашите продукти, за да мога да дам максимално каквото мога от себе си, да подпомогна неговото развитие и справяне с предизвикателството. Това е може би първото, което така се сещам. Иначе с течение на времето сме имали и различни, с годините сме се сблъсквали с
с проблеми с очите, имали сме и сезонни дискомфорти при цъфтежи навън, пролетно време. А, Имали сме и увеличена трета сливица. И във всеки един от периодите аз съм давала допълнителна подкрепа на тялото с нашите продукти. Защото в днешно време и храната, колкото и да се храним здравословно, не е това, което е била преди. И аз вярвам, че едни витамини, ако щеш, не може да ги набавим изцяло само от лимони и портокали. Е хубаво да подкрепяме организма с добавки, за да може да усвоява по-добре всичко, което приема. Ако има една единствена мисъл, която би искала да достигне до всяка майка, която сега гледа този разговор, каква би била тя? Аз като майка, с моя опит, с непредвидените ситуации, с които се сблъсках, всъщност бих посъветвала майките, които гледат и които ще ме чуят, да не чакат един проблем да стане голям и тогава да започнат да търсят решение. Би ги посъветвала да бъдат търпеливи, както с децата, така и с себе си, защото понякога на организма отнема време, за да се справи с даден дискомфорт. Подкрепата не е лечение и отнема време организма да се справи сам, но подкрепен по най-добрия начин. И тук, споменавайки подкрепа, още нещо ще вмъкна в... Нали, то не мога да го събера в едно изречение, но много искам да насърча майките да подкрепят и себе си, защото аз от личен опит, пренебрегвайки себе си, мога да кажа, че нормално е една майка да иска първо да мисли за детето си, но когато пренебрегнем нас, ние вече не сме толкова пълноценни, а ние трябва да бъдем в добро състояние, за да може да сме адекватни и да взимаме най-добрите решения за доброто състояние на нашите деца. Като те слушам, разбирам, че на мен специално това ми звучи като извод дори за теб самата, за периода на твоите майчинства. Това правилно ли те разбирам? Да, Не е абсолютно. само като съвет за другите майки, но и към самата себе си, извод, който се направил от всичките ситуации, през които си минала, и предизвикателства. Точно така, защото аз, минавайки през тези неща, аз видях разликата от това каква притеснена майка бях с първото ми дете и това каква спокойна майка съм с второто, и това спокойствие е безценно. Много ти благодаря, Дани, за този искрен разговор и за това, че ни допусна до една толкова лична история от живота си. Вярвам, че много хора ще открият частица от себе си в твоята история, защото всички преминаваме през различни предизвикателства. Търсим решения, правим избори и се учим по пътя. Именно за това правя тези разговори, за да си говорим открито, човешки, без преструвки, както казах и в началото на нашия разговор. Ти благодаря, Поли, за поканата. За мен беше огромно удоволствие да си поговорим, да си споделя моят път и по този начин да дам една надежда и на твоите последователи, че нещата не винаги са такива, каквито ние ги виждаме, а могат да бъдат и по-добри. Точно така. Най-ценните уроци смятам, че не идват от учебниците и от теориите, а от реалните истории на истински хора като теб. Благодаря на всички, които останахте с нас до края на този разговор. Ако темите, които обсъждаме тук, ви вълнуват, абонирайте се за канала, да не пропускате следващите истории. Ще се радвам да ме последвате във Facebook и TikTok, където споделям още личен опит, полезна информация и различни теми, свързани с здравето, семейството и ежедневието. Линковете ще откриете в описанието на канала. Благодаря ви, че сте част от това пътешествие с мен. До нови срещи! Аз съм Полина, вие бяхте с моя YouTube канал Истински разговори с Полина.